Така, не знам колко сте разбрали, днес ще правим една игричка на C-Sharp. Ще я правим обектно ориентирано. Първо, преди да започна самата игра, преди да създам проект, ще ви разкажа малко какво точно ще правим и каква ще е структурата, за да може после да имате някаква представа. Значи, идеята ми е, че имаме два обекта в самата игра. Самата змия и храната, като храната е единственото, което ще представлява една позиция XY. Конзолата реално представлява нещо като координатна система. Самата змия вече ще представлява една структура от данни. Първо, какво е структура от данни? Вие предполагам масиви сте учили, списък, някаква представа, generic, да. Ами опашката е същата структура, само че при нея по-различното е, че тя е много удобна, реално представлява абсолютно също като опашката в магазин. Хората се редат един след друг и когато добавям нов елемент, той се нарежда отзад на опашката. А когато искам да извадя елемент, той излиза най-отпред. И това ще ни помогне да движим змията, защото змията реално ще представлява, да, ще отворя да го нарисувам. Змията реално ще представлява набор от такива координати, ето така в самата конзола. Ето това примерно ни представлява змията и това са най-различни координати в конзолата. И когато аз искам да преместя змията, аз ще махам един елемент и ще го добавям най-отпред. И така всеки път ще премествам змията и при въвеждане на някакъв инпут, който реално единственият инпут в тази игра ще са стрелките на потребителя. Единството, което ще сменям посоката спрямо X и Y в играта. Тоест, ако натисна надолу, змията вече ще върви надолу и когато потребителя примерно смени наляво или надясно, тя ще е в другата посока и така. Другото, което ще имаме е нещо като engine, който ще прави връзката реално между самата конзола и между самата игра. Тоест, аз ако имам една змия, аз я придържам абстрактно към конзолата, т.е. аз тази змия мога да я ползвам на други места и това е идеята на повече места така да се прави, за да може кода да се преизползва по-лесно. И този engine, реално единствената му работа е да вземе змията и да я изрисува на конзолата. Това как я изрисува вече си зависи от самия engine, т.е. аз ако правя конзолен engine, рисуването на змията ще се случва с някакви методи спрямо конзолата, т.е. той ще е вързан към конзолата. След това в бъдеще аз прямо мога да искам да си направя engine, който е свързан с браузъра. И когато имам engine с браузъра, той ще рисува змията спрямо браузъра. Сега ви предлагам да започнем с едно ново проектче. Принципно аз като започвам проект си правя празен solution, защото след това ми е много по-лесно да си разпределям проектите. Ще го сейфвам на десктопа и ще го кръстя Snake Game. Създавам си един solution. Сега вече в този solution различните компоненти на играта ще бъдат разделени в различни проекти. Не знам, Class Library, знаете ли какво представлява? Class Library-то, ако случайно не знаете, представлява абсолютно също като console application, което създавате, само където то не се изпълнява в конзолата. Единствената му роля на това Class Library е да пази някакви данни. И аз сега ще си направя едно Class Library, в което ще ми е самата логика на играта, т.е. там ще си държа обектите, ще си държа и engine и реално game обекта, който ще създам по-късно. И ще си направя snakegame.logic. Принципно такава е конвенцията да се кръщават имената на проектите, т.е. аз ако си кръста solution на Snake Game или някакво такова име, след това с точка влизам все по-навътре и по-навътре в проектите. Сега се създавам такова Class Library. И ето както може да видите, в него реално няма main метод. Тоест основната му идея е той да пази статични класове. Аз този клас сега ще го изтрия, защото не ми трябва.
И първото, което ще направим е да се създадем самите обекти, които ще ги има в играта. Тях ще ги добавя в една папка. Ще направя папка така Game Objects, за да е по-лесно да се структурира кода. И първото, което мисля да направя е обекта за храната, защото той е най-лесен. Ще направя един клас food. Трием излишните юзинги. Слагаме го public, защото ще се ползва отвънка. Това, което ми трябва за храната е някакъв символ, с който тя ще се рисува, защото реално това е конзола и единственото, което може да се изрисува на нея са някакви символи от таски таблицата. Тоест, ще си направя една константа, да ще я сложа public, за да може да се достъпва. Константа, char и ще я кръстя символ. И доколкото разбрах, докато си играх с играта в нас, най-добрият символ за храната е една кломба. Тъй като тя е кръгла и най-добре се вижда на конзолата, е доста по-лесно змията да я изяде. Следващото нещо, което ще ни трябва конструктор. Ето така. Един конструктор, който единството, което ще приема е някаква позиция, но аз тази позиция все още я нямам. Така че ще отида и ще си направя още един проект, Class Library, в който ще си пазя общите неща между двата проекта, които ще създам в последствие. Тоест аз ще си направя snakegame.com. В това Class Library аз ще пазя класове, които са общи за всички проекти. Тоест аз ще направя един клас позиция сега, който след това ще го ползвам в логиката и ще го ползвам във всички класове. Затова той е хубаво да е изнесен в отделен проект. Правя си един клас position. И този клас е доста прост. Единството, което има, не слагаме го public, единството, което има е две пропъртита, x и y. И за по-лесно ще направя един конструктор, който ще ни помогне да си го инстанцирам след това по-лесно. Приемах x и y и ги сетва на property. Така. Принципно тук могат да се направят валидации, но в момента за x и y не ни трябва толкова много валидации, тъй като този клас единствено ще си го ползваме само за самата логика на играта. Сега вече след като имаме позиция, може да си направим едно property, в което да я пазим. Ето така, position. Сега както забелязвате, то няма да ми го намери. Дори да му цъкам control точка. И това е защото моя обект position се намира в съвсем друг проект. И той реално няма никаква връзка с този. За да може да си добавяте други проекти, да имат връзка един с друг, references, add reference. И тук отстрани може да си изберете от текущия solution и ето го нашия проект, който ни трябва. Просто го тиквам и му цъкам OK. Когато направя това, той вече се добавя в референцията към нашия проект и когато натисна Ctrl и точка, аз вече имам референция към него и мога да си добавя юзинга. Ето така. След като си добавя юзинга, вече мога реално да си инстанцирам property-то. Като го подавам в конструктора, ще подавам една позиция. Ето така. И реално вече моя food обект е готов. Единственото, което е подавам позиция. Която след това позиция ще се подава от самия Game Engine, който ще го направим в следствие. Да видим дали има въпроси. Защо е с 12 секунди закъснение? С 12 секунди закъснение, защото така бачка YouTube на живо и нямам представа защо се направи така. След обекта food
е време да си направим един обект за змията. Клас. Създавам си нов клас. Snake. Така. Махам юзингите, защото не ми трябват. Само си го публик. Това, което ще имам в Snake е почти също като това в Food, само където Snake реално представлява множество от позиции. Но аз първо искам да си направя символа, с който ще изрисувам всеки един елемент от змията. Тоест отново ще си направя една константа. Constant. И ще си го кръстя елемент, символ. И ще му сложа звездичка, защото звездичките излизат готино на конзолата и... Защо ли? Грешка, чао. Ще се изгърми. Та. Другото, което ще ни трябва е опашката, за която споменах по-рано. Така че сега ще се направя една опашка, която ще е поле в началото. Опашка се инстанцира опашка и тук се подава самия тип данни. Аз ще искам опашка от позиции, защото както говорих по-рано, както казах по-рано, ние реално искаме да имаме колекция от позиции, които след това ще ги изрисуваме по различен начин на конзолата. Добавям всички юзинги. Така. И тази опашка трябва да си я кръстим по някакъв начин и аз ще си я кръстя tail elements, защото реално това правя. Сега тази опашка трябва да се инстанцира, така че ще се направи един конструктор, в който ще подам, който може да създам едно поле за начална дължина на опашката, защото все пак змията трябва да има някаква дължина. Даже ще го излеса, ще го направя константа. Constant. Ще го кръстя initial tail size. И прямо в началото опашката ще ми е от 5. Когато го извикам с празен конструктор, ще се създам нова опашка от 5 елемента. Така, this.tail element е равно на нова опашка, position, само че опашката не е в същия интерфейс. Окей, ще малко повече за опашката, че само смисъл да сме работили с тях. Така, добре. Да, реално опашката е на този принцип last in, first out. Ако имам опашка в магазин, ето така, и хората влизат от тук, и първият човек влиза, добавям втори, трети и примерно четвърти. И елементите се нареждат в този ред. Когато искам да вадя елемент, аз изваждам най-отпред. Тоест, първият човек, който е минал на опашката, излиза първи, следващия след него и така всички останали. И това при нас ще ни помогне, защото опашката, тя от самото име гласи, че ще ни помогне за самата опашка на змията, защото тя реално представлява същото. Аз ще имам елементите на змията, ето така, изрисувани на конзолата. И когато искам да реално след в този ред, и когато искам да махна елемент, махам го от тук и го добавям най-отзад. Следващия, махам го тук и го добавям най-отзад. И така реално нашата змия ще се движи в тази посока. Окей? Добре. Та сега продължаваме с опашката. Създавам си нова опашка. И това, което трябва да направим е да я запълним с някакви позиции. Предлагам началните позиции да са най-горе в ляво на конзолата, поне така е най-окей, принципно конзолата тръгва от там. Така че си пусна един for цикъл. Ще си направим поле за размера. Да. И размера, ако не е подаден,
ще го сетвам на константата, която е 5. И пускам един цикъл от 0 до tail size, 0 до 5. И това, което ще направя е да запълня змията с позиции, които реално ще са 0 хикс, 0 y и хикс от 0 до 4, мисля. Така че започвам да си добавям tail elements. Първо за методите на опашката. Те не са като в списъка add и remove, ами те с малко по-таки интересни имена. enq реално означава добавя в опашката отзад, а deq ще маха най-отпред. Тоест това са методите и тях ще ги използваме в последствие, за да работим с самата опашка. Тоест аз сега искам да добавя нова позиция, ползвам метод enq и създавам нов position element и трябва да подавам хикс y. Y разбрахме, че е 0. Така. И хикса, за по-лесно както направих цикъла, ще ползваме променливата i. Ето така. Сега вече след извъртането на този цикъл, опашката ще се запълни с елементи хикс от 0 до 4. Тоест, нашата змия реално ще се намира на 0y, което е най-горе в ляво на конзолата. И елементите ще са от 0 до 4 хикс, т.е. ще се получи реално е така. Едно след друго ще са елементи. Друго, което да видим какво може да ни трябва тук. Мисля, че за сега е само това. Друго, което искам да направя е конструктор, в който да мога да си подавам размера на змията, ако случайно не искам да е 5, искам да е повече. Той ще си направи един конструктор. Така, и тук ще му подавам tail size. Това, което е принципно много лесно е да взема този код, да го пейсна тук и да замена това с това. Но рано както може да видите този код и този са кажи, че е еднакви с изключение на тази променлива. За това, което аз ще направя, ще оставя кода единствено тук, от тук ще го махна и ще ползвам свойството наследяване на конструктори, за да мога да подам реално, ако случайно се извика на този конструктор, аз искам да подам на този константата. Тоест извиквам празния конструктор и той ще извика този друг конструктор с initial tail size. Така сега, всеки път когато аз използвам конструктора и прямо го извикам с празен конструктор, да, това ще махна, и го извикам с празен конструктор, за да се създада обекта, той реално ще извика другия конструктор и ще му подаде tail size, което е 5. Окей. Както гледам, мисля, че това е за змията за сега. Ако нещо има по-нататък, ще се върне и ще го допълня. Да. Не ми има въпроси от всичко е ясно. Това е въпрос. Така. Друго, което ще ни трябва, мисля вече да започнем към самото създаване на гейм обект, който ще ни представлява самата игра и ще държи всички методи, свързани с играта. Така че създам един клас game. Така. Махам юзингите. Така. Какво ще има този гейм? Реално това, което трябва, той трябва да си пази инстанции към самата змия и към самата храна. Тоест, аз тук ще си имам едно поле, private, snake, ето така, и едно поле за храната, което ще е така. Сега тия полета първо трябва да се
инстанцират, защото в момента никой не ги създава. Само да не съм изпуснал нещо. Аз имам тук. Sneak Food. Добре. Така. И ще си имам един конструктор за играта, който реално по-скоро ще приема Snake. Който след това някой друг ще ги инстанцира, ще видим кой. Ами в него реално ще има всички методи, които са свързани с играта. Тоест ще има метод MoveLeft, който ще се занимава с това да смени посоката на реално. Ще има първо метод за генериране на нова храна. В енджина неговата идея е да вземе гейм и конзолата като обект и да ги съчетае. Тоест той ще взима обекта гейм и ще ползва неговите методи, така че те да работят в конзолата. Аз в гейм няма да имам абсолютно никаква връзка с конзолата. Това е основната идея на този код, който пиша, за да може след това този обект гейм да го държим абстрактен, така че след това, ако искаме да създадем някакъв друг графичен интерфейс за играта, той да може да се използва и той да не е вързан с конзолата. Защото аз ако директно използвам конзолата тук, аз вече този гейм никъде не мога да го ползвам, освен в конзолното приложение с C#. Така. И ще си направя едни пропъртите за Snake и за Food, за да мога да си ги взимам по-лесно. И тъй като имам полета, даже мисля, че направо мога да махна тия полета и да направя автоматични пропъртите. Тъй като на тия обекти не им трябват валидации, защото те реално си се валидира единствено позицията. И тук ще минавам през обект, през пропърти. Така. Друго, което играта трябва да се пази, е посоката на движение на змията. Тоест за тази посока на мен отново ще ми трябва някакъв помощен клас, който ще го сложа в Common. Така че първо ще направя едно private. Реално имаме 4 посоки. Нагоре, надясно, наляво и надолу. Затова ще се направя един масив от 4 елемента. Така, direction. Това ще го създам в последствие. Directions. И този масив си го инициализираме тук. Това все още го няма, ще го създам. И го правим от 4, защото една посоките са ни 4, сега ще видим как ще ги направим тези посоки. В Common ще създам една енумерация. Знаете какво е енумерация? И ще я ползвам за по-лесно след това да си правя проверките спрямо в каква посока се намирам. Така ще създам клас, какво ще го преименувам. Direction. Ако няма да е клас, ще е енумерация. Това си е публик. И това, което реално ще имам тук, са посоките. Ще имам надясно. Надясно, наляво, нагоре и надолу. Така. Реално всяка енумерация, всяко едно тук стрингче, което пиша, отговаря на някакво число, което после ще ми помогне по-лесно да си ги взимам от масива. Тоест аз няма нужда да пиша 0, 1, 2 и 3, при което като напиша 0 няма да се сета коя посока съм, затова правя тази енумерация. Сега замислих, че тук масива не ми е от посоки, а ми е от позиции, защото реално една посока е позиция. Тоест, аз ако искам да се преместя надолу, на мен Y ще ми намалява. Тоест, реално посоката, позицията за преместване надолу е Y-1, X0. И така ще се направя
позиции за всяка една посока с един for цикъл. 0 до 4. Даже няма нужда for цикъл. Така. Нулевата позиция ще е надясно, както тук. Тоест надясно, това ни е нова позиция, на която хикса е 1, y е 0. Като се мести надясно, хикс се увеличава. След това directions от 1. Това ще ми е нова позиция и тя ще ми е наляво. Следователно ще имам минус 1 на хикс, ще намалям, и 0 по y отново. Правя още два пъти с другите посоки. 2 ми е нагоре, т.е. ще имам 0 по хикс и 1 по y. И 3 ми е надолу, ще имам отново 0 по хикс и минус 1 по y. Така малко така ще ги разделя. Това са ми основните посоки, с които аз ще се движа. И предлагам да си направим и едно поле текуща посока, защото едно змията, това, което ще прави, тя ще се движи през цялото време, докато някой юзър не въведе input, тя ще сменя посока. Тоест аз ще имам някаква текуща посока, вече ми е direction. Current direction. И нея ще я сетна надясно. Да. Тук, както гледам, съм написал direction, по-хубаво да е directions. Ще се много класа. Къде да има въпроси? Няма въпроси. Okay. Текущата посока ще ми е надясно, тъй като началото положение на змията ще е горе в ляво и тя трябва да върви надясно. Така. Друго, което трябва да направим по това. Мисля, че вече е окей да започна да напиша някакви методи, които са свързани с движението на змията. Така, сега ще имам методи за преместване на позицията на змията, т.е. смяна на посоката. Примерно ще имам един метод void move up. Идеята на този метод е current direction, това ми е позиция. Трябва да ми е позиция, защото ще го ползваме за движение. Тоест current direction, а после ще го натрупваме в самата змия, за да може тя да се движи. Така че аз тук ще си направя current direction, не отдолу. Ще ми е равно на this.directions от дясната позиция. Това реално е число, както казах по-рано, но за да се превърне реално в число, трябва да го каснем към int. Ако иска да се каснем, съм сложил такива скоби. Тоест трябва да искам да взема индекса, който отговаря на дясната позиция, което е 0. И реално нашата текуща позиция ще е надясно. Тоест 1 по хикс и 0 по y. Когато потребителя въведе стрелката нагоре, неговата позиция ще се смени с позиция нагоре, т.е. 0 по хикс и 1 по y. Т.е. за да направя това аз, става с един ред код current direction равно на directions с this .directions от нагоре. Така. Отново трябва да го каснем. Така. И сега реално потребителя, като е въвел стрелката нагоре, което после реално ще се прави в енджина, негова работа е да прихваща инпута на юзера.
И той реално ще извиква този метод, който ще сменя посоката. Ще се направя още 3 метода за смяна на всички посоки. Така. Ще имам move down, right и left. Когато се придвижвам надолу, тук се ползваме номерацията, също за надясно и за наляво. Това беше идеята на номерацията, за да може по-лесно да следим какви са позициите. Защото реално тук ако беше 3, това е доста по-трудно да се следи, нали, ако не гледаме името на метода. Затова ни беше идеята да си направим енумерация. Така, сега вече имаме методи за движение. Друго, което трябва да направим тук е трябва да генерираме, мисля, че няма да го генерираме тук храната, ще генерираме в engine, защото иначе ще се завържем към конзолата отново. Така, за сега GameObject ще го оставя така. И следващото, което мисля да направя е да си създам вече конзолно приложение, за да почва реално нещо да се движи, защото сега изглежда доста необнадеждаващо. Така правя си един проект snake.game.console application. Така. Ще си го пусна на стартъп, за да може да се пуска всеки път, като натисна Ctrl F5. Така. Правя си публик. Всичко. Махам тези аргументи. Така, този клас принципно не е много хубаво да се казва програм, защото програм какво означава? Аз обичам да си го кръщавам стартъп, защото реално това е място, където ще стартира нашата програма. Така, основната ни идея в този main метод е да имаме два реда код. Един реч е инстанцирането на engine, а другия ще е изикването на метода, който реално ще върви самата игра. Тоест аз си имам engine, реално new console game engine, така. Ще го създам. И реално тук ще има един метод, който ще напишем след малко, engine.run. И това реално ще ни представлява main метода, който може да го оставим вече. Самия engine, какво ще прави? Неговата основна идея ще е да инстанцира обект game, като му подаде обекта змия и обекта храна. Като негова ще е работата да подава нови позиции на храната. Защото храната, реално идеята, която ще ни е, като се изяде, се сменя на някаква друга позиция, която е в рейнджовете на конзолата. Да видя само да не съм изпуснал нещо по гейма. Directions имам. Добре. Така, този конструктор ще го оставим. Това, което ни трябва да имаме тук е едно поле змия. Змията отново я нямаме, защото трябва да си реферираме проектите, които ни трябват. На мен ще ми трябва проекта с самата логика, където се намират нашите обекти, както и позицията и посоките, защото те ще са също важна роля. Реално в конзолния проект ще има абсолютно всичко от другите проекти, защото реално неговата идея на Game Engine е да ги събере и да ги подаде на конзолата. Така вече имаме Snake. Само си излизам. Ето така. Ще имаме и поле за храната. Food. И това, което е в Game Engine е да си създам this.snake, равно new snake.
Змията първоначално ще оставим с 5, т.е. initial size. След това, ако нещо има нужда, ще го променяме. И трябва да създадем и храна. Food. Така, храната в момента иска позиция, а ние тази позиция нямаме. За да може да си я направим, ще си направя един метод public, който ще връща position и ще е get random position. Ето така. Идеята на този метод е всеки път, като го извикваме, да ни връща произволна позиция в диапазона на конзолата. За да namespace. За да може да връщаме произволни числа, ще ползваме класа random. Така. Класа random ще го направя статичен, защото random реално работи на принципа на часовника на компютъра. Тоест той си взима времето до милисекунди и на базата на това си прави някакъв seed, с който връща произволно число. И когато рандъм е статичен, той се инстанцира веднъж в създаването на приложението и така си гарантираме, че всеки път числото ще е различно. Защото когато класа random е инстанция, той почва да се мещи инстанциите в самия проект и числата понякога съвпадат, което не е много яко да генерираме храна всеки път на едно и също място. Така че си правя едно поле random и си окръстя random generator. И даже мога направо тук да си го инстанцирам. Така. Какво ще има в този метод getRandomPosition? Реално на мен ми трябва random x и random y. Така че си направя една променлива random x. И трябва да връщам число, което е в рамките на конзолата. Така, конзолата има две пропъртита, console.windowHeight и console.windowWidth. Тези пропъртита представляват реално, само да закоментирам, защото ще се щупи. Property to window width представлява широчината на прозореца до тук. Реално това отдолу не се брои. Също и window height. То представлява от тази точка тук до долу. Но обаче ние в момента имаме едно скролче отгоре и отдолу, наречено буфер. И конзолата ни предоставя методи, които са buffer width и buffer height. На нас идеята ни е играта да няма скрол, защото тя трябва да се случва единствено в рамките на прозореца. И когато стигна края на прозореца, да се блъскам и да умирам. Затова това, което ще направя, е ще си направя един метод, да разкоментирам тези неща. Ще си направя един метод setup, който реално ще се изиква всеки път преди създаването на енджина. И в него ще имаме някакви настройки по конзолата. Тоест тук може да си слагаме цветове, може да си слагаме шрифтове и такива неща. И първото, което ще направя, е да сетна console.bufferWidth, дължината на скрола, да е равен на console.windowWidth. С този код аз вече премахвам скрола. Тоест аз казвам, че скрола искам да ми е равен на прозорец, който виждам. И реално скрола няма да го има. Така махам хоризонталния, сега ще махна и вертикалния с property height по същия начин. Да. Height. И сега вече си гарантирам, че моята конзола ще е единствено в рамките на това, което виждам и няма да има скрол, което ще ми помогне да си генерирам random x и random y по-лесно. Да видим дали има въпроси. Няма въпроси, всичко е ясно.
Така. Сега, за да създам random hix, ще ползвам random генератора, който направих. Той има методи next, което връща int, next byte, което връща буфер, някакъв байт масив, което е свързано, например, ако четете файлове и някакви такива неща. Произволен байт в файл. И double, което връща цяло число, реално число. Да. Ние ще използваме int, защото x y не са с плаваща запетая и то метод ще ни свърши работа. Когато го извикам без параметри, той ще ми генерира x в разстояние int min value до max value. Тоест супер голямо число, а на мен това не ми трябва, защото конзолата ми не е толкова голяма. Затова, което ще направя, този метод има така. Има два overload още. Мога да му въведа максимум, т.е. докъде да стига, но отново числото ще ми е ниско долу. А мога да му въведа минимално число и максимално. Тоест аз искам от 0 x до console.buffer.window with минус 1. Минус 1, защото както при масивите, конзолата започва от 0 по x и върви до дължината минус 1. Абсолютно също се прави и за y. Random y. Само че той ще е спрямо височината. Сега имам две произволни числа. След малко този метод ще го тестваме, защото не е сигурно да работи. И това, което ми остава е да се създам нова позиция. Position. Нова позиция и да й подам random x и random y. Така и тази позиция да я върна. Ето така. Този метод е готов. Единственото, което трябва е тук на храната да го извикам първоначално, т.е. get random position. И сега като създам храната в началото, тя ще се генерира някъде на произволно място на конзолата. Преди това обаче, в момента ако стартирам, само се направя. В момента ако стартирам приложението, нищо не се случва. Нищо не се случва, защото реално все още не ползвам позицията. Но в момента този метод setup не е извикан никъде и аз все още имам това нещо отдолу. И когато аз се опитам да генерирам позиция, тя най-вероятно ще се генерира някъде тук и аз няма да я виждам. Затова този метод setup ще го извикваме всеки път преди създаването на каквото и да било в класа. Така, в конструктора. Сега вече като пусна, може да видите вече няма скрол и прозорецът си е цял както трябва да е. Следващото, въпроси, няма въпроси, добре. Следващото, което ще ни трябва в този енджин е реално метода, който ще прави основната логика в приложението. Или метод run. Създавам си един метод и реално нашата игра ще представлява един while цикъл безкрайен, т.е. while true, тя никога няма свършва. Единственият случай, в който тя ще свърши е когато се блъсна, но това ще го имплементираме след това. И в момента като пусна приложението и разкоментирам това, engine.run, в момента би трябвало да се намираме в един безкрайен цикъл, който никога не свършва. И реално ние ще рисуваме змията тук горе в ляво и тя ще се движи по конзолата безкрайно. Така. Следващото, което трябва да направим преди този метод run. Първоначално в този метод run, в while цикъла, ще нарисуваме абсолютно всичко, което имаме на конзолата, затова ще имаме един метод draw. Къде го създаде.
Искам да е публичен. Ще имаме един метод draw, който реално трябва да изрисува самата змия на конзолата. И това, което ще прави е един for цикъл от 0 до snake.elements, нямаме elements. Трябва да имаме някакъв достъп до елементите на змията, затова трябва да се върна и да си създам някакъв property. Опашката от позиции. Positions. И това ще са ми елементите, които ще връщам напред в приложението, за да може да ги ползват. Ще имате един getter, то даже единственото, което мисля, че им трябва е get. И той ще връща this.tailElements. Така написан този код, той ще върне директна референция към tailElements. Тоест, аз ако дойда тук и си извикам this.snake.tailElements, е така, даже е this.snake.tailElements, когато аз тук напиша този метод enqueue, аз директно ще добавям в тази змия, което чупи принципа на обектно ориентираното програмиране енкапсулация. Тоест, данните ми в момента за змията не са защитени и аз напълно спокойно мога да застана тук и да си добавям нови позиции, така че да си хаквам играта. За да направим това да не е възможно, ще се върнем в класа змия и за да не връщам директна инстанция, аз трябва да върна нова. Тоест аз трябва да създам нова змия, нова опашка и опашката има един overload, който е колекция, която да й се подаде. И аз това, което реално искам е да подам елементите на тази опашка. Извикано така, аз в момента не връщам този обект, а връщам негово копие. При което аз вече не мога да хаквам играта, т.е. от тук, от енджина, което не му е работа да пипа по змията и по нейните елементи. Ако искам да извикам this.snake.tailElements добавяйки тук, реалният обект няма да се промени. И това е защото аз съм заделил ново място в паметта, което е различно от елементите, които се намират на друго място, при което се защитавам. Така, сега метода за рисуване е един цикъл от началото до края на опашката. И ще ползваме един метод на конзолата, .setCursorPosition. Този метод ще го използваме, за да може, тъй като в началото конзолата пусната, нейният курсор се намира горе в ляво. Но аз примерно искам да рисувам по цялата конзола. За да мога да го направя, ползвам този метод setCursorPosition, който приема left и top. Реално това на нас са ни x и y. И това, което правя, е да подам елементите на змията. Точка направо. Ще си го запазя в една променена position. Така, точка от и. И това ще ми е текуща позиция на елемента на змията. Няма индексатор. Да, защото трябва да я изкарам с метода dequeue, за който си говорихме, който реално ще изкара най-отпред от опашката. Това не е идеята на позицията. Така. Това, което сега трябва да направя, е да сетна позицията на курсора на конкретната позиция на елемента на змията. Е така. И да изрисувам символа на змията, който е this.snake. Няма го, защото private, трябва да се направя публик.
Не, той е публик. Константите се намират не в самата инстанция, а в самия статичен клас. Тоест, ако искам да си достъпвам константи, аз трябва директно да извикам през името на класа. И ето тук имаме елемент символ. Така. Сега ако съм направил нещо както трябва, би трябвало да се изрисува змията нагоре. В момента имаме изрисувано едно. И рисува върху него. Рисува върху него. Това е защото да. Защото първо да направим, тъй като в момента доста бързо се случват нещата, трябва да направим някакво забавяне в конзолата. Защото в момента премигването е супер бързо и ако змията се играе толкова бързо, няма да може да направим нищо. Затова има... това се показва затова има един метод в класът thread, който реално се занимава с нишките, които използват конзолата. Тоест, всяко движение в конзолата е в една нишка и всеки метод се изпълнява. И единственият метод, който е хубав за ползване от това thread, иначе трябва да правите някакво асинхронно програмиране, за да го ползвате. Но метода, който е удобен е thread.sleep. Този метод ще накара конзолата да спре за определен брой милисекунди. И аз сега мога да го направя нещо от сорта на 100. Така. Първо да видим как рисува. Добре, в момента рисува звездичката. Защо не рисува другите елементи? Нека да видим. Там да прави да не е DQ. DQ-а? Да. Да. Нещо най-вероятно изпускам. Geometry. По-лесният вариант да не ползвам този цикъл и това DQ, а да ползвам for each, което направо ще си ми извиква методите. Така, for each цикъл. И ще си имам някакъв position в this.snake.element. Това, което предполагаме, че змията не се инстанцира като хората. Сега ще видим. Така. Мисля, че вече змията се изрисува. Това, което според мен беше проблема е, че аз бях пуснал for цикъл и едновременно пускайки for цикъл аз махах елементи от змията. И когато аз пусна този for цикъл, той по някое време змията едновременно цикъла се върти напред, но змията изчезва. И така рано аз изрисувам един елемент и след това не успявам да довърша цикъла. Затова for each цикъл е по-добрият вариант за обикаляне на елементите. Така, сега вече имаме самата змия. Тя е жълта, защото най-вероятно съм ползвал жълти цветове, но след това може да го смени много лесно през setup метода. Друго, което ни трябва, освен изрисуването на змията, е да изрисуваме храна. Храната, тя се рисува по-лесно. Тоест аз единственото, което ще сложа един коментар. И тук food. Единственото, което е трябва да сложа на храната курсора със същия метод. this.food.position.fix и this.food.position. Да, и така, сега курсора вече се намира на произволната позиция, която създадахме за храната. И това, което трябва да направим, е единствено да отпечатаме нейния символ, който се намира в food.symbol. Когато пусна приложението, вече ми се появява храна. И както може да видите,
Тая храна на всяко пускане се показва на различно място. Става ли да се махне? За мен. Хайде. За мен. Първо генио. Ага. Така, сега имаме храна всеки път на различно място, с което ни помага вече да може да започнем самата игра и движението. Да видя нещо друго, което може да изпускам и което след това ще породи някакви проблеми. Така. Реално аз това, което направих в момента е да използвам директно змията през Game Engine. Но ние създахме един клас Game, който в момента никъде не го ползваме. Неговата основна идея е той да работи с играта. И аз ако не ползвам този клас Game, аз директно тук трябва да работя с обектите змия и food. На мен те ми трябват единствено, за да мога да ползвам тяхните елементи, за да мога да ги изрисувам. Не ми трябва никаква работа с тях. Затова тук ще си направя един нов обект Game, който нямам. Ще направя Field. Да. И този Game обект ще ми е равно на нова игра. Трябва да я юзна. Така. Тази игра иска змия и храна, т.е. това ще й подам това, което съм създал. Източа food. И принципно в момента ще работи окей с самия обект играта. Проблема обаче е отново с референците. Тоест това, което се създава тук и ако се промени, т.е. някъде примерно създам нов обект food, този обект food ще е напълно различен от този food. И следователно аз като го рисувам, той всеки път се изрисува на същото място. Затова аз, което ще направя, ще създам нова змия, ето така, както и нов food. Така, шестията неща. И реално обектите, които искам да си... И реално обектите, които искам да присвоя на Snake и на Food, ще ги взема от самата игра. .game.food .food. Така. В момента вече няма да имаме проблема с референците и всеки път, когато в Game класа се случи нещо с змията, т.е. аз ако изям някакъв елемент, ще искам да добавя към змията още едно елемент, че тя става по-голяма. И в този случай аз в момента се връзвам към тези два обекта от Game и когато играта промени нещо в обектите, то ще се апдейтва в engine. Така, преди да продължим, да видим някакви въпроси. Няма въпроси. Така, след това какво трябва да направя? Мисля, че е време вече да пусна самата змия да се движи. Ако не съм изпуснал нещо. Така, в Game обекта ще ми трябва един метод, който реално ще прави това действие, което описах по-рано. Ще махаме отзад елемент и ще го добавяме напред. И така змията реално ще се придвижи. Тоест ще имаме един метод. Един метод move. И основната идея на този метод да махне последния елемент от змията. Само че имам tail elements. Ако го направя така, според вас метода и с последния елемент от змията ще смени, ще смахне ли? Само че с валидацията, която направихме, ето това, извиквайки така директно върху змията,
аз ще махна от копието на змията, но реалната змия няма да се промени. Затова варианта за да не си чупим, нали, по-лесният начин е просто да върна тук Tail Elements. Но така вече съм отворен за атаки и всеки може да си променя тази колекция, което е доста лошо в нашата игра. Затова просто ще направя два метода, които явно ще вършат същата роля като NQ и DQ в опашката, само че те ще са в самата змия. Първо ще е метод void NQ, който ще приема нова позиция. И това, което ще прави е this.tailElements.nq и добавя позицията. Прави още един метод за изваждане. Или void, той няма да е void, той ще върши position, dq. Няма да приема нищо. И това, което ще прави е да връща резултата от dq метода на опашката. Така, сега с тези два метода. Първо, което аз нямам достъп до реалната колекция, т.е. не мога да я манипулирам, но мога да ползвам тези два метода, от които единствено имам нужда. Така, това, което първо трябва да направим за придвижването е да махнем последния елемент с метода dq. Тук в момента последния елемент се маха, той реално не ни трябва, така че си го оставям така. И нещото, което ни трябва е да знам къде се намира главата на опашката, главата на змията. Тоест, за да мога аз да добавя към нея нов елемент и спрямо него да изчисля позицията. Затова ще се направя едно property някъде тук, което ще ми връща position и ще приема главата на опашката. Главата на опашката в момента ще има единствено get, но не трябва set, защото няма нужда да си променяме главата на опашката. И за да взема главата на опашката, тя реално ще се явява последния елемент в опашката. Тоест опашката както е така, последния елемент е главата. Затова има един удобен метод last, който се намира в system.link. Вие предполагам сте ползвали линк, имате представа от това. Има доста удобни методи. И този метод last ще ми върне главата на опашката, т.е. нейната позиция, която аз след това ще ползвам тук. Тук вече мога да си я запазя head. Вече имам главата на опашката. И това, което ми трябва да изчисля новата позиция, която реално ще си пада новата глава. Но ще напиша нова позиция. Тя реално ще представлява new position и ще представлява head.hix плюс и трябва да взема текущата посока. Само че аз имам някъде мисля, current direction плюс current direction.x. Ето така. Тоест, ако се движи надясно, x ще ми е едно. Тоест, новата позиция ще е с едно по-натам и така ще се придвижи всеки път. И на базата на посоката вече позицията ще се сменя. Имам също и за head.y. Това ще сложа на два реда да се вижда. Сега вече имам новата позиция, която реално трябва да добавя най-отзад на опашката и това става много просто. this.snake.nq и добавям новата позиция. Сега предполагам, змията вече би трябвало да се движи. Не се движи. Защо не се движи? Трябва да видя current direction. Не се движи все още. Вариантът е този метод move. Никой не го извиква. Да.
Този метод му ще се извиква веднага след draw, това се намира в this, т.е. намира в this.game.new. Извиквайки този метод, той би трябвало да сменя позицията на змията, т.е. тя се движи. Това, което е проблема, да, е, че аз не трия и змията става безкрайна и по едно време ще гръмне, защото ще излезе от конзолата. За да го правя това, има един метод на конзолата, т.е. след края на всяка въртка на цикъла, аз ще правя console.clear. С този метод вече змията би трябвало да изчисти толкова бързо. Така. Това, което не изчем това. Може и това да е. Ако ми кажеш защо е това? Защото още не беше забавила и ти изчистваш много бързо, тя се нарисува, изчистваш. Да. И да, и така стои конзолата през цялото време празна, т.е. съвсем това клирът ти е накрая винаги. Да. Тоест, на нас идеята на този слип ни е да може да това в момента бавно изчистване на змията и тя да може да се движи. Без него, реално играта представлява това. Супер бързо. Затова идеята на този слип. Когато правите конзолни приложения, този слип може да го използвате, ако трябва да увеличавате скоростта до някакво ниво. Примерно през определено време или на определени точки може да променяте това число 100 на по-малко. Да, т.е. това в самата игра после играта. В самата игра после го има, което може да го направи после, да, ако не го направи. Има го, да. При изяждане на това ще го направим. То може да се направи при изяждане на всяка храна да се намалява скоростта с половин. Да, и идеята е да не се намалява толкова бързо, защото това в момента са... Или да всеки 5 храни по една единица на долу. Да, защото това са 100 милисекунди и ако ги намалявам с по 5 на всяка храна, много бързо тази стотица ще изчезне и змията ще почне да хвърчи. Което никой няма да може да играе тази игра. Не ме читайте си. Има? Така. Трябва да играе Тетрис. Сега това, което трябва да направим е самото движение на змията, т.е. да прочетем малко input от юзера. Така, първо ще се запазя в една променила user input това, което чета. Има един метод .readKey, т.е. аз искам да прочета единствено копче. И сега на базата на това копче вече ще правя някакви измествания на змията, т.е. ще местя нагоре, надолу, наляво, надясно. Така, тук мога да проверявам userinput.key, което ще ми върне console key, което реално е някаква енумерация, като това, което направихме, която съдържа всички копчета. И аз първо искам да проверя копчета надясно. Тук вече много лесно става с обекта game, просто извиквам метода move right. Идеята на... Точно за това направих engine и game, за да се получи това разделение, което в момента става. Единственото, за което ползвам Snaky Food е за да ги изрисувам. Тоест, engine реално въобще не пипа по змията и по това. Тоест, той в момента тук извиква game move right и той да се оправя. Тоест ние тук не фащаме примерно змията да махаме задния елемент и такива неща. Просто извиквам този метод и той трябва да се оправя. Така ще направя за всички копчета с LSIF, за да може да... Защото иначе ако беше само SIF, ако натисна двете стрелки, змията ще трябва да се движи на двете посоки, което ще забие играта. Даже не знам какво да очаквам. Така, проверяваме за наляво и извикваме метода за ляво. Кое е по-добро в този случай? Conditional или switch case? Принципно може и с двете, но защото това реално е switch case, абсолютно ще фитне в това. Но
на мен е по-удобно ми е да използвам и failsafe, защото при него доста по-добре се вижда къде се намира кода в IFA. Ако аз тук имах повече код надолу, това ако го наблъскам в switch case, много по-трудно ще се чете. Така, движи се наляво, нагоре. И същото за надолу. Да. Сега ако съм написал правилно логиката за смяна на посоките, тук има един проблем. И този проблем е, че като пусна приложението, конзолата в момента чака да въведе инпут. И тя няма да започне преди да въведе някакъв инпут. И това, което прави, е като въведе инпут и тогава да тръгва. Затова има един метод, който използва console.keyAvailable. Това е метод, той е property, което връща булево. Тоест аз дали съм въвел някакво копче. Ако не съм въвел, въобще няма смисъл да минава в тия проверки. Така. Сега троши се. Защо се троши? Защото най-вероятно най-вероятно тук в момента не тествам дали позицията ми е правилна. Така че може да пробвам да дебъгна. Так да видим как се дебъгва така игра. Така. В момента се движа, натисна надолу. Тя влезна в този метод. Там влезне, да. Сега реално какво прави този метод? Current direction, текуща позиция е надясно. Трябва да я смени за надолу, което е x0, y-1. Y-1 не. Y е едно. Реално да, защото... Да. Защото 0-0 в конзолата е горния десен лезъл. Топ и лефт. Горе е 0-0. Но там е плюс на хикса, надолу е плюс на Y. Когато се движиш надолу, ти имаш хикса на същата позиция, т.е. на 0. Тоест, нормалната координатна система изглежда така, а конзолната координатна система изглежда така. Напиши 0-0 и напиши с плюсовете да се види. Да, т.е. тук ако това ми е x, това ми е y, тук ми е 0 и тук вече се увеличава надолу y, а не е както при нормалната координатна система да намалява. Тоест в конзолата нещата са наобратно. Единствено хикса, който единствената му посока е натам, той си е окей. Така че сме обърнали нещата и тя се чупи и тя се оправя тук. Тоест това ми е за надясно. Тук в момента точно за това направихме енумерацията, защото аз тук в момента се бъркам и не знам точно какво е. Затова ще се ползвам енумерацията. Точката, directions. Тук това мисля, че е надясно. Да. Тук ми е наляво, да. Тук ми е на... Това трябва сега да ми е надолу. Мисля, че не. Принципно трябва да го направя спрямо directions. Тоест, тук ми е... Тоест, аз трябва да си направя... Второто да ми е... Да. Точка up. И тук, когато се движим нагоре, ще намалява, а не както при нормалната координатна система. Това е малко объркващо на конзолата, защото понякога стават такива проблеми. Сега вече би трябвало да се движи, евентуално. Да, изчакай. Вече стигнахме до доста напреднал стадий, земята се движи. През храната, какво става в момента? Ще мина през храната. Да, през храната. Защото в момента никъде не проверяваме дали има някакви колизии. Тоест, следващото, което трябва да направя е да проверявам дали се блъскам в храната или се блъскам тук горе, което ако се блъсна в храната, нали, аз минавам през нея, ако се блъсна тук... Тоест, каква е логиката, ако се блъснеш през храната? Трябва да изхвърчи. Тя и да увеличиш земя. Да, точно така. Тоест,
това, което трябва да направя, е да проверявам. Реално мястото за тази проверка е в Game Engine, защото тази проверка ще се включват неща свързани с конзолата. Така че аз тук ще проверя. Първото нещо, което е по-важно да проверя, за да не се чупи играта, е дали излизам от очертанията на конзолата. Тоест, аз първо трябва да проверя дали по X съм вътре и по Y. Тоест ще проверя this.snake.x.position .head.position. Ако главата на змията ми излиза от X, т.е. по-малко от 0, т.е. съм горе, или хикса this.snake.head.x е по-голям от или равен на console.window. По-голям или равен, защото Windows, както при масива, минус 1 е последното, което мога да рисувам символи. Също и за Y. Тоест трябва да проверявам главата по Y, дали е по-малко от 0, или главата по Y, дали е по-голяма или равна на console.window height. Така. Като стане това, първоначално какво мога да направим? Да излезем от цикъла. След това ще го мислим, ако ще правим някакви съобщения накрая или меню или такива неща. Така, в момента почвам. Вижда се. Ако се забия тук горе. Да, сега трябва да спре. В момента това, което прави е спира и оставя змията. И място на курсора е последното място, на което е било, т.е. след тук, където се е рисувала храната, затова Press Any Key to Continue излиза там. Реално това Press Any Key to Continue е единствено от Visual Studio, за да може да се вижда какво се случва, като спре конзолата. Ще отвориш кафето, това няма да видим Press Any Key. Тоест, ако отворя Console Application, ето, тук реално ми е компилираното екзем, което си го пусна. В момента даже цветовете ги няма, защото да, имаме такъв интересен бъг. Ако се движа надясно, мога да се движа наляво, което трябва да го правим. И в момента ако се забия там, играта се угасва, защото реално нищо не правим след това. Така. Да видим първо. Става сега, ако се захапаш сам. Ако се захапиш сам, ще минеш през себе си, както минаваш и през храната. Но аз в момента не мога да се захапя сам, защото е много малко. Да, нещо такова. Което това също ще се оправи в последствие. Така, първо, което мисля да оправим, е това да не минавам през... Тоест, ако се движа надясно или надолу, да не мога да тръгвам нагоре. Което е готово, да. Ама не трябва да бачка така играта. Това става много просто. При Move Up, единството, което трябва да проверяваме Current Direction. Само че аз не си го пазя никъде, като е номерацията. Така че се направя на променива Directions. Да, е Current Direction Position. А тук да се Current Direction. Така. И тук ще сетна Current Direction да е равно на Directions.right. Тоест по-начало ще се движи надясно. И тук вече мога да проверявам, ако this.current direction е равно на directions.down. Тоест аз ако се движа надолу, не мога да се движа нагоре. Тоест аз само трябва да проверявам, ако е различно, и тогава да извършвам това. Тоест, за да мога да се движа нагоре, аз не трябва да се движа надолу. Това трябва да направим и на другите, в същия начин. Плавно работи. Значи сега, ако се движа нагоре,
Не мога. Мога. Добре. Мога. Защото? Защото никъде не сменяме current direction. Което е да. Тоест аз тук като съм, Трябва да сложиш current direction на ръчния. да с точка current direction, трябва да ми рама direction с точка direction. Само че пак не става. Защото не съм имплементирал останалите и тук също не сетвам и така че ги имплементирам всички ще ги направя. Един да няма въпрос. Няма въпрос. Супер. Така. Ако се движа надолу, не, т.е. за да се движа надолу, аз не трябва да се движа нагоре, т.е. this точка current direction точка трябва да е различно от directions точка up. Това слагам тук. И сетвам новата посока, която е directions точка down. Това просто ще го копна, защото пише вече стопи. Така, ако се движа наляво, т.е. ако не се движа наляво, аз мога да се придвижа надясно. И ако не се движа надясно, аз мога да се придвижа наляво. Да видим дали си правихме бъга. Да, мисля, че окей. Да, мисля, че тия методи за движение вече за смяна посоките са окей. Така, да видим сега какво има като проблеми, които трябва да се оправят или направо да почваме да изглеждаме яме. Мисля, че това е окей. Ако се случайно се появи нещо, ще го правим последствие. Така. Сега вече изяждането на яденето отново ще го проверявам тук с подобна проверка. Ако главата на змията хикса е равен на foot position hicks и което само и защото позицията трябва напълно да съвпадне с позицията на храната, за да сме изяли. Хикса и Y. Точка Y. Така. Когато това съвпадне, храната трябва да изчезва, тя ще се изчезва и без това. Тоест аз трябва да направя нова, което ще го направя с един метод в game, защото ако го пише тук, отново се връзвам към храната, което не е много окей. За това. Тук ще има един метод public void generate new food. Така. Който generate food ще трябва да приема някаква позиция, тъй като храната я иска. Това, което ще направим new food, равно на new food position. Тук в момента храната трябва да се генерира на произволно място, но аз в този клас не искам да го обвързвам към рандъм генератори, тъй като тя ги има тук. Затова ще подавам позицията и тук единственото, което е да я създам. И тъй като конзолата се крие, нали, тя клирва да, на всеки цикъл. клирва на всяка врътка. И храната така не ще изчезне. Тоест тя ще изчезне в същия момент, в който минем през нея, така че това няма да се забелязва от окото. Тоест няма... Ако забавиш след като изчезне на 1000, за да видя всеки цикъл как минава. Да, Един на 2000 там. точка generate new food. Тук си създавам нова храна и тя иска позиция, аз ще дам get random position, така, което ще ми даде нова произволна позиция.
Така проверим как работи без да го намалявам. Не е окей. Не е окей. Защо не е окей? Трябва да го дебъгнем. Ще видя да влизам тук, като най-вероятно нещо се е объркало. Влизам. Създава се нова храна. Така, получавам някакви произволни позиции. Така. Продължаваме с играта по интересни причини, спряхме видеото. Продължаваме с дебъгването, стигнахме до генериране на произволна позиция и трябва да създаде храна. На храната изсетва позиция. Така. И храната трябва да се сложи, т.е. тя трябва да е новата позиция, която беше 12 с 8Y. Това, което се обърква, предполагам, е, че не се обновява в самия метод draw. Защо видя? Така. Методът draw взима змията, рисува я. Скачам до това. Така, food. Позициите на food са различни. Това е защото не апдейтваме food с този нов food, който се генерира в играта. Така че просто трябва да отида и сетна this.food равно на this.game.food, което мисля, че ви трябва да правиш. Само ще го обясниш малко по-подробно. Да, не сега. Само да видим. Да, мисля, че е тук. И точно това, което казах е в момента при прерисуването, точно като мина и тя веднага изчезва. Аз знам защо, това, което ще питам, но ще питам заради останалите. Защо по вертикала, по хоризонтала се движи по вертикала се движи по-бързо, отколкото по хоризонтала? Защото има височина редовете, тя може да се сетне от конзолата. Аз не знам какво. Еми, тук има properties, сега ще ми ги Защото конзолата ви е квадрат, също възможно, тя изглежда правоъгълна, има разстояние между тях. И тук има някакъв... Не го светли просто. Сега няма го сетвам, защото ще се стържи всичко. Това, което направих е, тъй като генерирайки нова храна, аз влизам тук, променям property в обекта game, обаче тук все още се стои на старото, така че единственото, което трябва да е това поле, което го имаме в енджина, е да го апдейтнем с полето, което се намира реално в играта. Така, в момента имаме змия, която яде такова. Затова сега, което ще направим е да забавим малко времето, да видим точно как се случва изчезване. Това е прекалено бавно. Да. И така ще се види, но е прекалено бавно. Тук се вижда реално как аз цъкам инпута. Това е супер бавно. Отново е 500. Да е толкова вкарал другия. Пробвам пак. Него. Да. Не беше ви цела. Това се закъснение малко се движи. И сега като мина... Ти изчезва и генерира. Да. Пак изчезва бързо, но... Идеята е, че... Все още не. Това не е имплементирано, това. Даже може сега да го направим. Ами то ще трябва да направиш там, където си пак докосва. Предполагам. Да, тук. Само, че това трябва да вече ще го направим в метод, който ще се намира в обекта game, защото за да не се вързвам към земята. Изчезването на храната става толкова бързо, защото точно като генерирам нова и конзолата веднага се чисти. И това е супер бързо, 100 милисекунди, окото не може да го види.
Принципно, ако е по-бавно, както беше на една секунда, щяхме да виждаме все още старата храна и новата, което ще да е гадно. Така. Това, което може да направим като нов фичър е да оголемяваме земята. Има ли значение това нещо с чистенето, че конзолата е нищо е? Не. Ако работиш мултитрейд, знаеш ли? Ако... принципно при мултитрейдинг, ако изчистваш конзолата в друга нишка, има вероятност тази нишка с изчистването да дойде преди другата. И т.е. ще стане отново ония бъг, където нищо няма се вижда. Ама многонишковото програмиране си е доста тегава материя, защото там няма как да знаеш коя нишка кога е. И там принцип трябва да се изчакват. Така, сега, оголемяването на змията как ще го правим? В момента виждам, кога стигнахме до оголемяването, че аз никъде не си пазя размера на змията. Не, пазя го. Да, пазя го, имам tail size. Добре, значи имам tail size, което значи... Пазен конструктор, tail size един от константната. Да. Тоест оголемяването на змията... И може тук да се каже просто tail size плюс. Да, когато има... И ще го извикваш този метод само когато имаш колизия с храна. Принципно може, но има един проблем, че трябва да се увеличи tail size. Snake.tail size. Tail. Това е... в Snake обаче това. Това ще се направи едно property, тъй като това не се прави. Това е доста важно. Трябва да правя си едно property, което отново ще има само getter, защото не ми трябва да сетвам tail size. Не, трябва да има, ще трябва да направя валидация. Private set. Това няма да е private set. Tail size. Не, getter. Който ще връща tail size и сета, в който вече ще сложим валидация, тъй като в момента пак се откриваме. Ако направя така, в момента аз мога отида ето тук, snake.tail size равно на може даже на минус 4, което не искам да знам просто. Ще направя една валидация в самата змия. Даже според мен ще е по-хубаво да имаме метод, който ще увеличава змията, за да може да не... Тъй като аз пак, като имам сетър, на мен идеята ми е тук единствено да правя плюс-плюс. Но като имам сетър, аз мога да правя равна 10 на 15, което пак е лошо. Затова просто ще направя един метод, който ще увеличава tail size. Ще си оставя само getter, ако ми трябва. И ще направя метод public void. Технически за самата игра е по-добре метод, защото след това може да кажеш за определено ниво, когато изядеш храна, не ми увеличавай с единица, увеличавай с 2 или с 3, или зависимо от каква е храната. Ако генерираш определени други храни, нали? Да. Изяждането на тази храна не увеличи мярда до 2. Да, точно така. Който по същия начин за да се разбира. И тук ще има size и това, което ще направи this.tail size плюс равно на size. Така. И сега с този метод ще го ползвам тук. Му дам точка. Да, и му подам едно. Защото искам при всяка
При всяко изяждане на ябълка се увеличава с едно, там кломба. Правейки единствено това, нищо няма да се случи. Тоест ако увеличавам тези сайза, нищо няма да се случи. Това мога да видим даже. В момента съм на 5. Мина. Също съм на 5. Който я правя, също съм на 5. И това е защото аз увеличавам сайза, който реално е някакво поле, което си го пазя просто за помощно. То реално няма никаква роля с елементите в змията. Така, за това, което трябва да направя, просто snake. Трябва да добавя нова глава. Тоест аз като имам глава, трябва да добавя още един елемент отпред, без да махам отзад толкова. Тоест това ще е нещо като този метод, само че без махане. Така че аз тук мога да копирам това. Отново копирам, което не е хубаво. Защото в момента този код са еднакви, но да видим, че работи. Сега ще видим как ще го измисля. Предполагам, че сега трябва да станат 6. Това е как. Не. Или да. Не. Не. Защо не станат 6? Сега ще видим. Защото този мет не се изпълни. Това е интересно. Тук трябва да изикам this.snake, не this.game.snake. Въпреки че... Не, този метод е директно в ген, т.е. аз просто не изикам на начин. Аз много ще се коментирам това, да се види, че... Да, че пак няма бачка, защото... Да, това просто е едно число. Вече като откоментирам този код. Сега би трябва да станат 6. Нищо да. Добре, поголемява с това го виждам още. Така. И това работи. Така, този и този код са абсолютно еднакви. Така че аз просто ще си ги внеса в някакъв метод, който ще правя new element. Просто взема това, сложа тук и вече ще извикам този метод, ще го извикам тук, ще го извикам и горе. Това изнасяне на метод вече ми помага, защото когато имаме дублиране на код, ако аз искам да променя нещо, трябва да дойда тук и тук. Ако е на 100 места, на всичките трябва. А тук вече всичко си е на едно място, първо искам тук да добавя едно, така. И идвам на едно място, променям и всичко заспира. Пробвам го дали работи. Изяждам, увеличава се, идеално. Окей. Добре. Какво направихме? Създадахме си обекти храна и змия, които след това ги ползваме в обект, свързан с самата игра, който реално създава едно API, публичен интерфейс, който след това всякакъв енджин може да го ползва. Тоест аз ако искам да ползвам конзолен енджин, инстанцирам си обекта игра и си ползвам всички методи. Когато имам нужда нещо да се случи с самата игра, не толкова за конзолата,
минавам през този обект game или ако искам да добавям нещо, винаги го добавям тук. В самия engine имам инстанция към всеки един обект, който съм създал. Snake, Fruit и Game. И това, което е, този engine предоставя интерфейс, който реално има метод run, който пуска engine, метод draw, който занимава изцяло с рисуването на конзолата, т.е. в него няма абсолютно нищо, освен някакви неща свързани с конзолата. Setup, този метод се вика преди създаването на engine, т.е. всичко, което пиша тук, ще се извика в началото, т.е. аз следващия път това, което ще направим е, ще променяме цветовете и ще си играем с допълнителни настройки на играта и ще ги правя тук. Аз имам една молба за следващия ден. Кара ли някакво интерфейс с цел по-голяма абстракция? Има. Окей. Чакай да се вложи. Окей. Не може. Следващия път, какво ще направим е първо да си играем с самата игра, има доста неща, които трябва да се изчистват. Ще направим някакво меню. Този клас в момента, ако искам да направя друг engine, аз трябва да влезна и да копирам всички тези методи. А реално тези методи представляват един интерфейс, който аз мога да отида и да си го създам някъде на по-високо ниво, по-абстрактно. Имам въпрос от онлайн хора. Къде? Онлайн хората. За да може да извърши проверка за посоките, дефинира нова посока, за да може да я използва в проверка. Не. Това, което правим, имаше предвид този метод за движението. Тоест, ако се движа нагоре, се движа надолу. Реално, това, което аз си пазя, е посока на движение и посока. Тоест, това едното е позиция, към която ще се движа, X, Y, а другото е самата посока като енумерация, която си направихме. И това, което правя, е създавам си, правя проверка дали посоката, която е като енумерация, е надолу. Реално аз мога да я извличам и от масива, но трябва да пиша това дългото гадно нещо с кастване. Затова по-лесно си запазих самата посока в поле. И след това единствено я променям на новата посока. Успях ли да отговоря? Ще качиш кода по-късно. Да. Може да бъде. Движението, правите ли Самото не смята посоката, това. Да, така ще го кажа, просто да се движи. Да, ето тук има метод move. Това е другия. И с визуализиране. Да. Първо самата логика каквато е. Аз ще нарисувам отново, за да се вижда. Така. Виж нещо, не е три мотора, една. Не, аз го предлагах, това точно ми безмисля. Мисля, знам, Това. точно ми безмисля. Да, т.е. идеята е отзад как го предвижваме. Нали? Самата смяна на посоката е да махнем той и да го добавим отпред. Самото рисуване. Тези елементи са фиксирани. Да, те са позиции. Тоест това е 0 по хикс, едно така. И като добавям много, тук вече това е 5, 6. Едното е хеда на земята, другото е просто това. Тоест аз махам отзад и новата глава на змията идва е тук. Махам отзад. Това се случва в един масив, всъщност, така не визуализираш точно един път. Да. Ясно. Сега ще кажа. В метода draw, ето където съм се закоментирал с Snake, просто хващам всички елементи от опашката, форичвам ги и На с... всеки координат на линията слагаш това на хиляди. Да, т.е. е този елемент, дето е символ. Даже аз мога да върна. На масива, Много по-хубаво ще изглежда, ако го да върна. тия.
Тоест, изчистваш всичко и рисуваш на новото място. Изчистваш всичко и рисуваш на новото място. Къде точно се генерира новото едно? Да, сега само. Погледни фолиите как ще върви. Сега ще покажа самото изрисуване как работи. Минавам през всяка една позиция, слагам курсора да се намира там. Той в момента се намира тук. И рисувам една звездичка. Следващата стъпка, слагам курсор. Да. Какво имаш пред? Къде генерирам? Да, новите координати за следващата позиция на глава. Да, ето тук. В Game. Значи първото, което махаме елемент. След това този метод, който си го направихме за добавяне. Взимам главата, която е текущата, т.е. това, което е напред. И спрямо него правя нова позиция. Т.е. аз взимам главата, хикса на главата и към него добавям хикса на текущата посока. Т.е. ако посоката ми е надясно, хикс ще е едно. Да. Добре. Вижда ли много въпроси да рисувам? Да. Okay. Друго, което ще направим, както казах, е този engine. Той в момента конструктора му е строго дефиниран, който навсякъде ще е един и същ. Тоест, на мен идеята ми е да го изнесем в базов абстрактен клас и в него просто извикаме тези методи. И да предоставим ето тези 4 метода да бъдат абстрактни и след това аз ще наследя този engine през конзолния и после ще ги имплементирам. И така всеки път като създавам нов engine, после ще имплементирам методите и то ще работи. Някакви други въпроси? Сега. Добре, да видим дали ще има въпроси от Hangouts, някакви въпроси последни. Ако му спра, няма да може да говори.